Надявам се хората, които попаднат в линията на защита, така че се справят с изискванията, които ще бъдат възложени за самия матч. И така важното е да се справят, за да продължат напред. Преодоляхте ли вие и футболистите и апостолите в матча? Честно да си призная, не съм го преодолял още, но това е. Загубите са част от футбола и това нещо няма как да се забрави. Надявам се, пак казвам, в матча, който ни предстои, така да се представим на ниво и да победим. Това до голяма степен така малко ще отмие срама, който мина. Какви пункти си взехте от това турнея от последния квалификационен цикъл, вие и отбора квалификационен? Пунктите са доста. От всяка една загуба трябва да извадиш и нещо положително, но основното нещо е, когато играеш за националния отбор, така трябва да даваш максимум от себе си. Националната фанелка е гордост, националната фанелка е чест и ние трябва да защитаваме по най-добрия начин. Убедителна, неубедителна, сега малко е така недоверие, задавате въпроси. Отбора на Люксембург не е това, което беше преди години. Няма в днешния футбол, няма чак такива аутсайдери. Изключително така балансиран отбор, успях да гледам доста мачове. И ако така ние подходим лежерно, което по никакъв начин не трябва да го допускаме, може да в хода на матча да ни е малко и по-трудно. Но като цяло не е това, което е Люксембург било преди години. Има доста така натурализирани и футболисти и при всички положения нивото при тях е по-различно. На всички ни е ясно, че най-вероятно няма да има много хора, но така колкото и да са те, естествено подкрепата е така един стимул, един плюс за всички нас. А има ли конкретно формулирана цел от ръководството на БФС към вас и към отбора преди старта на сезона? Конкретно формулирана цел няма. Пак, нали, се повтарям, че мачове са разделени, всеки мач по-отделно.